където ще се включим в второто за годината изкачване на връх в района, именно големи връх в Ерулска планина. По нов маршрут, кръгов, обещали са ни 500 метра денивелация при прекрасното време от минус 5 градуса по Целзий навън. Край на бюлетина. Колко сантиметра е? 12. Значи няма да затъниш. Хората са се погрижили, снегори нима, всичко е организирано, браво! И сега ще посетим храм Света Троица. Ох, много хубава снежна приказка е тук. Да видим дали е отворен. 1802. Ето, най-възрастният участник. Здравейте, как се казвате? Гинка Георгиева. Гинка. Най-възрастната. Еволът. 7-4 без малко. Поздравления, сте жива и здрава. Аз не знам дали ще стигна. Ето където стигнете. Се видим на върха. Не се знае. Обожа работата. Довиждане, приятен ден. Малко панорамни гледки. Много красив ден. Ето ги и туристите. Има много пред нас. Не, това дето го виждаме. Туристи на хоризонта. Гледай към телефона, аз така да снима. Иначе не е интересно, ако те нема. Снежна приказка просто. Бъди истински. И сега най-епичното изкачване. Най-стръмния връх. Как е, колега? Справихме се. Сега ви пускаме. Другите как се чувстват? Въжето. Евалата. Последни метри. Усмихнете се и помахайте. И помахайте на драгите зрители. На БНТ. На билото сме. Още малко до върха. И пътеката до върха. Последната част просто е магична. Право е разкоша. И така, навърху сме. Ето, големи връх. 1481. И продължаваме към село Горочевци. Вижте колко хора има. Толкова ясно време, разкошно. И сега на драгите зрители да кажем откъде сме намираме и какво ще видим. Намираме се на големи връх Ерулска планина и ще видим, не всъщност точно от тази гледна точка няма да видим чак 35 планини, но ще видим Рила. Пред нея Силишнишка планина, малко по-дясно Конявска, връх Колош, връх Виден, връх Риш, най-отзад Пирин. Полегатите зад Конявската планина са части от Влахина планина. След това следва Косово цялата. Земенска планина, тук снежното, близкото. Това тук са части от Ерулска планина най-пред нас. Отзад Пентьовска планина, продължителното било. Връх Търновок, снежното, голямото в Сърбия. Връх Милевец, островто. Зад него в дъното са
истинска Иглошка планина в Сърбия. Руслане! Пред тях планината Карвайканка, най-високо в българското краище. Тук е ловишката. Руслане, ела за снимка. Отзад Чемерник, Вартоп, Руй, Руслане! части от Руй също без връх Руй и най-отзад е Сува планина в Сърбия, дълбоко в Сърбия. Благодаря. Е така. Приключва нашето приключение.